2 дена след първия експеримент с печката в нормалния й вид, когато се опитахме да заварим 3 литра вода, което се получи за 27 минути и 10 секунди. Я разглабяме, изчистваме и малко е раздясала, защото валях вчера и ние не я покрихме. При разглабянето се установи, че замазката от глина и пясък, който бяхме направили тук, не беше достатъчно издръжлива, беше се напукала и се беше опушила. И другото, което се установи, е, че в кюнеца, който излиза, са се събрали доста сажди, което е признак за недобро изгаряне. Какво предстои? Предстои да направим следното нещо. Ето този кюнец, който е геобразен, трябва да влезне в печката по този начин. Трябва да излиза тук от предната вратичка и тъй като тази рамка тук ще пречи, ще трябва или да я развием, ако успеем с тези раджасли болтове, или да я отрежем тук и тук и да махнем тази скара, за да може кюнеца да влезе навътре. Когато монтираме кюнеца, около него ще запълним с перлит. Това е вал с перлит. Перлит е много добър изолатор и се получава от естествен материал, скала, която е експандирана на много високо. Точката на топене на перлит е на 1300 градуса. Рокът в най-добрия случай развива до 1050 градуса. Перлитите са едни бели малки топки, които се държат много близо. Те се виждат на най-добрия изолатор. Това е много близо. Тъй като от минерален произход не се топи и не пуска газове. Това е доста прашно, така че трябва да се внимава, когато се изключително. Тъй като кюнеца няма да се оплъти тук отгоре напълно, трябва да направим смес от глина и пясък, с която да запълним празнините, така че да не запълним между кюнеца и рамката, така че да не излиза перлита. Перлита ще бъде горе-долу до това ниво, за да може от горната страна на почвата да се остави пространство, в което изгорелите газове, като излизат, да се разширяват, което ще създаде допълнителна тяга. Идеята е под този капак но точно на обратно. Тази част трябва да вдолу. Разстоянието между кюнеца, където ще свършва, и капака трябва да се сметне много внимателно, така че празното сечение на цилиндъра да е равно на площта на този отвор, на отвора на кюнеца. В случая. Това е диаграмката, по която се опитваме да го направим. Малко на 2 на 3 нахвърлена. Вижда се изолацията, втората изолация, кюнеца и захранването. И комина и общо взето много семпла диаграма на печката. И това са формулките, по които се смята разстоянието, което трябва да оставим между кюнеца и този капак. На теория, правейки така, че този кюнец, който играе ролята на хитрайзър, да влезе малко в терминология, когато хитрайзъра е над тази площ би трябвало да се загрява до най-висока температура, което ще ни даде най-добро използване на хлора, освен подобреното горене. Останалата обстановка ще е също.
След като излиза печката, той е преход от 11 см към 13 см. И това е останалото. Сега почваме да режем и да монтираме.